Așa? Ia-te la pânsul, da. Ia-te la pânsul, tu nu cine e, mă? Dacă 100 euro 100 euro тебе, 100 euro genata. Квартира nu ți-ai plătit dacă nu e nimică. Aici te faci. И от малкия колко? 50 евро от малкия. Doamne, умелката дюрбар делема, кариера. 250 евро фешена, съпругата му и малкия фешен. С главното Ф. Браво! Живи и здраве да са! Един оригинален френски кучек за тях. Френски. Фешен. Браво. Бъркай, не те забравяй другите. Значи, фешена с главното Ф дава 20 евро да види как Желю си е обяснил на съпругата му от начало в любов. Айде да видим как си я свалил, да видим ком те и коптола не помдова. Ага, те е позадурмен, те е позадак, тя преди аз свещи в чайна потилема. Ага, ай късмет, ай, Канада да тине. 20 евро още и за... Да се обясниш в любов, както се обясни от начало. Айде. По микрофона, чай за сто. Я ти чу. Я че са за... Тъма че, не ти чу. Че. Аз примерах парите, не беше трябва да видя как бях с тебе. Аз бях с тебе. Айде да видим. Дани, слънце, животно. Ако беше сълза, щеш да си в очите ми. Ако беше роза, щеш да си в ръцете ми. Но не, ти си ангел небесен, да това си сърцето ми. Браво! Браво, младоженец! Ще ми чудиш, или моя, или моя. И оста ще, родаря ще. 20 евро. 270 евро от фешена и съпругата му. Живи и здрави да са. Май маше, май никому ще. Следващия. Айка на добре ми къде. Ой, дълго. Ви имат Франция, дойде. Паре Франция? Comment ça va, mon ami? Oui. Изкарай паре, ще май никому ще, май маше. Видео по май никому ще. Oui. Братовчене на Гошо на Кремиша. С извинение, защото не го знаят Гошо, защото много гошовци. Има Гошо червения, зеления, бащата на младоженка, да. От семейството на Тодор дарявате младоженците с 300 евро, долни и музбани. 300 евро и ги канят на едноседмична екскурзия в Франция на Айфовата кола на Дисниленд. Браво да са живи и здрави! Ама това е потвърдено истина, билетите да видим.
Ама не се заклева, и аз се заклевам. И аз казвам на хазайна си, валла билля ще ти плате квартирата, ама не ми вярва човека. Добре, аз знам. Значи, за кога е екскурзията? За следващата седмица или до година. От утре заминаваме за Франция и аз съм с вас. 300 евро от семейство на Тодор, Стефан, Стела, Ангел и Ирина от Франция. Да са живи и здрави. Извинявайте, възкам се. Живи и здрави да сте. 50 евро отида за горчиво на младоженците. Айде да видим как правите горчиво, дали сте се научили. Горе се научихте, нищо. Ама за 50 евро и аз бях направил също. 100 евро. Поздравяваме родителите на двамата младоженци, защото те са виновници. Да. Значи 100 евро за родителите на младоженците ги поздравяват. Те са виновниците и да заповядат тук на дансинга, да ги видим и да ги поздравим с една хубава сладка песен. Браво! Живи и здрави! Айде, бати Гошо, како ми то, вас чакаме тук да има поздрав за вас. Момент. Чакайте ли да? Щук се шум дълмиома да нарико. Бягайте, един ден всички си идите бързо. Един ден всички си иде лоня. Браво! Браво! Чакаме как е мисля тук да надасига. Ако никога не чакаме тези песента да продължава. Много стигат по света, много мъки съм видял, много стиже твои, ще ме изганя и проклинам дните си, и искам парите си, моля се и уча се, как да те забравя. Много стигат по света, много мъки съм видял, нощите твои, ще ме изганя и проклинам дните си, и искам парите си, моля се и уча се, как да те забравя. Обелях, но не остарях и не се предам, цял живота с твой остана, макар и това ти ми се душа. Ой, ангеле, моя сладка мъка, обелях, но не остарях и не се предам, цял живота с твой остана, макар и парове ти си моето богатство и ми взе душата, моя Иринка, моя сладка мъка. Браво! Браво! На французите! Тук съм долу горе. И си свършна, така ли? Браво! Значи един комплект чини, защото опитните жени знаят, че любовта на мъже минава през стомаха. Браво! И после по-нататък, нали ще откъде минава?
Има и динеми, името и май пъцънгите ще не разгрия по късарука капа толкова. Йоша кола не вас там ще и мути модел. Бо, живи и здрави да са. Бо, на французите. Един кътче зелена салата. От семейството на червения, който ви го знае, червения най-големият тираж е тук тъй. Комната бил, шати ми зой, дарява моят семейство с 150 евро. Жив и здрав да е. Все така да има по 7-8 тирове. Един кючек за червения. Червен кючек. Айде червен. Лапката й. Айде червен. Червен. За червения. Глава червене, той с нощ ще играл, за той нещо не му са играй, не е добре. Следващия. От Франция също. Братовчета на момичето, от страна на баща й. 20 евро. Браво, жив и здрав да е. Браво. Следващия. И 300 евро за горчу. Гаси горчуто. Жена ми я ще направи 300 евро за горчу. Браво! Французина, жив и здрав да е. Момент само обаче не. Също подавева кремиша с една девятка, още 50 евро. Браво, жив и здрав да е. Една девятка. Да са живи и здрави и все така да ни радват и да заповядат на гости.
Значи, от бати Марин от Варна, той е сад, дарява малко себе с 100 евро и да изиграят едно тракийско жоро. Брачетката на момичето от Радград, от Дряновец, Свилен и Деса 50 цента. Тук не е направите капитали някакво. Так, да не мига. 50 цента. Браво. И 200 евро дават да го чу. Браво. Браво. Оста ни бук. Оста види до Францията, ман. Позос. Позос на ми, позос. Савила Нунт, Свилен и съпругата му даряват малко семейство с 200 евро и 50 цента. Един френски кючек. Айде. Евро, ако може цялата фамилия от страната на момичето да заповядат на дансинга, да изиграете един хубав кючек. Да са живи и здрави и все така да ни посещават, да ни идват на гости, ама сте ви кумали джоб. Тиша, са на улица Ландивини. От Никола и Иванка, червените, сокръмя, сокръмя, направо ми са ни салут. Да, Мирошини даряват малко семейство с 100 евро, да са живи и здрави, безработни. Ама ще се оправят. Един хубав милионерче. Още не за тях.